Стига, бе. Стига, бе. Два пъти ми удря. Стига, бе. Пускам другата примамка да видим с нея какво ще стане. Как не се закачи, бе? Това беше захапаме, поведох малко, откачи се, пуснах втори път, пак тръпна надолу да развива. Сега сигурно ми е забила куката вътре в силикона и не може да я захапа хубаво. Предполагаме, сега ще изкарам и ще разбера. Иначе ето, забила е тая кука. Тя трябва на нея да се закачи, но е забила вътре в силикона, затова втория път не се хвана. Сега ще изкарам, ето е така трябва да може тук да се закачи гадината. Мал шанс. Ама нищо сега. Хванах си една голяма риба. Можеха да са две. После като спър камерата ще псува много. Сега не е учтиво. Иначе как сте там, всичко наред? О, супер, хората са много готини. Ма познати ли бяха те или? Еми, през познат. Чакай, хванах риба, Маро. Затварям ти. Чакам. Хвана ли? Да, хванах я, вадя я в момента. То долу има още много. Ти нали си на слушалка? На говорител съм. Дай так му да ми кажеш какво си хванал, колко е голямо. Около 2 кила е сигурно, така не се опъва кой знае колко много. Ма долу има още много. Хубаво, добре, хайде. Забравих си кепа и сега ги качвам така като хамалин. Кое си забравил? Кепа. Кепа? Добре, айде да слизам и аз малко надолу. Айде, чао. Айде, чао. Чакай, че има още много долу. Чакай докато потъва тая, да освобода другата.